И какво става хора, аз съм Кайло Рен и днес ще приемам влог в готино място, но това не е моят телефон. Това е на Samsonite BG телефона. И ето тук, утре ще си правим пикник ние. Ето тук. Исмаил, покажи как се върти на това. И ще печем ето тук на този камък неща. Също и на този шиш. Да. Ще бъде много готино. Яме си пейка! И пейка, да. Ето тук и това е маса. Имаме си вир. Имаме, това е най-готиното място от всички вирове за мен. Много е малък телефон. Ето гледайте, ето тази там дупка и тези от високо корени. И ето тук ви изглежда плита вира, но сега ще ви покажа. Ето тук ми е бента. А ето там е много дълбоко. Пък да ви покажа пък джакузито. Елате с нас. И може да сложим с кипа май. Ще пуснем друга част за бира. Да, която може да бъде утре. Приятели на кръстопът. Лайк, subscribe. А ето това тук е джакузито, как да го наричаме. Няма бък. Това е джакузито. Това е най-дълбоката част от всички. И затова го наричаме джакузито. Но е и най-студената. Това е Samsonite BG. Най-горещата е. Не, ето там. Дека че одим сте? Там е най-горещо. Тук. Не, тук е най-студената. Дека се пие вода от тук? От никъде. Някъде пие вода. И утре за пикника да си донесем и вода, да си напомним. Да, и сок и вода. Баба, сок. Вода. Ай, вода. И сок и вода. Всичко може. Отекато. Ще купим вода. Ето на този камък. Както казах, ще печем пак кренвирши. 3 кренвирша. 3 кренвирша тук и 3 кренвирша тук. Какво ще правим? Кой ще вземе? Ето тук начупихме дърва. Кой ще вземе сок? Камък, ножица, хартия. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Цак. Той ме бие. Добре, камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Цак. 3 пъти. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Сега си. Опа. Камък, Ножица, хартия. Раз, два, три. Насе, ти право беше. Не бъде така. Добре, много. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Бам. Камък. Ножица, хартия. Раз, два, три. Я го хващам, той ме бие. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Добре, нас го взима. Не взимам. Насе, ти си най-богатия от тук, Сорка. Няма взимам нищо. Айде, Насе. Сорка, ти взима. Насе, ти взимаш. Ти взима. Сок. И аз взимам. Сок. Кой ще вземе вода? Аз взимам вода. Ти взимаш кренвирши. Колко? 3. И аз още 3. И Wi-Fi, каквото си иска. Wi-Fi BG. Вода. Да. Аз водата. Ай, чао. Той вода, ти сок. Ма И я аз кренвирш, той кренвирш, ти взима. вземем пари. Да, трябва да вземем пари, за да си купим кренвирши и тук да ядем. Вземем пари, ще събереме и че дойдем тука. Това е нашият таенвир. Строго секретно, не ви го казваме. Това е нашата скара. Айде да приключим. Ето тук. Ето така се върти. И сега ще ви покажем рибите. Няма точно риби. Няма риби. Samsonite няма риби. Ето там има един изгнил мост, който може да ви заинтересова. Това тук са стълбите, които днес направих. Ще ви покажа. Тук е късно, яко вече. Айде, след малко ще си тръгваме. Айде. Ето го там, изгнилият мост. Елате да видите какво е. Не мога да го режа на две части.
Не, няма, спокойно. Ще го направиш 15 минути или да Няма, бъде? 5 минути е се. 2. Може само до 10. Ето ще снимаме Самсонит как минава. Я ще мина от тук. Самсонит и Wi-Fi идиотски. Ама той път я го малко. Насе, ако паднете, не съм аз виновен. Да. Бах ти трудното е, хора. Ако направиш, ако падне лап, нека да не помниш, да не ме поводим. Ако паднеш, Не клатете моста, плиз! Не го клатете, бе, Исмаиле! Самсонит, не го клати! Седи той с него. Съм... Преди я падам. Аката ме преди. Ак да маката тук да бу, аназан да данде. Романтики, Нищо не разбрах. Аката чугата де, анде фанде ромине. Аз късвах малко. Тики ром. Така разбрах, И то не това ми... е за този клип, хора. Чао! Кажи чао. Чао! И до скоро!